Здравейте, аз съм Желез. Аз съм Нина. И сме женени от 10 години. Какво означава брака за вас? За мен брака е нещо много хубаво. Брака е доверието. Да имаш безрезервно доверие на партньора си. Да влизаме в отговорност. Точно тогава се изработва характер вътре в теб. Нещо ново се случва. Много приятно да се върнеш вкъщи и да видиш някой, който очаква, някой, който просто иска да бъде с теб и други ден няма просто да реша да се тръгне и да се замине. Да знаеш, че както морето има граници и колкото и да е голяма бурята и вълните са големи, така или че водата се остава в същия периметър. Важен ли е подписът? О, да. Подпис е нещо, което ние слагаме на всякакви видове договори. Просто да отидеш да разпишеш един документ, това не е кой знае какво. Подпис е нещо напълно нормално. Някакви препоръки към младите двойки? Препоръка най-вече към мъжката част. Да не се попада в капана на огорчението. Ако искаме нещо сериозно, ние трябва да бъдем сериозни. Трябва да сме наясно, че човека до нас ще бърка. Това, че аз имам радост с нея, че ще бъда заедно, да го споделя с някой друг и да се порадваме. Не е нужно много пари. Аз даже не си представях сватба толкова добре, колкото се случи. Толкова много яко вижда. Когато решиш да направиш такава стъпка, да познаваш човека, да има една добра комуникация, да вземете решения заедно, да си помечтаете заедно. Според мен брак се заслужава.